Студиото вече е бившият правосъден министър и депутат от Демократична България, Надежда Йорданова. Здравейте! Здравейте! Заедно изгледахме с вас това разследване на Мариета Николаева. Справедливостта не е ли кауза, която трябва да обединява и хората, и партиите в Народното събрание? Питам ви, защото видяхме един положителен пример с спасителната акция на Сашко, но тук виждаме другият пример, в който хиляди хора чувстват несправедливост в обществото. Липсата на справедливост е един от големите проблеми в българското общество. Да, тя трябва да обединява, но за съжаление това, което виждаме напоследък е, че спора за това как да се постигне тази цел повече разединява политическите партии, отколкото да ги обединява. Крайно време е да започнем разумен и спокоен разговор по тези въпроси. Репортажа, който изгледахме само преди секунди, показва за пореден път, че за да има справедливост в обществото, всеки един механизъм трябва да действа. Както превентивния, както контрола в рамките на изпълнителната власт, така и доброто правоприлагане в рамките на съдебната власт. За да имаме справедливи присъди, за да имаме успешни присъди, ние трябва да имаме разследване, годни доказателства и съд, който да прилага закона не само по буква, но и съобразно добрите нрави. Тук видяхме, че той е задържан с огромно количество наркотици, но се разминава с споразумение със съда и условна присъда. Как е възможно това? Това е случай, който трябва да бъде все пак проверен, за да се стигне до споразумение. Да, то се одобрява от съда, но има две страни, както обвиняемия, така и прокуратурата, така че това не е произволно решение на съда. Въпросът с споразуменията ние сме го поставили и преди в предходни дебати. Това трябва да се обследва много внимателно. Вътрешните контролни механизми са много важни. Както казах, в изпълнителната власт, така и в съдебната власт и това те трябва да бъдат ефективни. Пореден раздор обаче през седмицата видяхме в Народното събрание с ремонта на изборния кодекс. Кажете ми, какво ще се случи? Едните казват, ние не искаме машина, другите казват, ние не искаме бюлетина. Въпросът с изборните правила първо и основно е въпрос на доверие. Доверие, което трябва да бъде изградено в обществото, че процесът е достатъчно сигурен, достатъчно прозрачен и вота на всеки един от нас ще бъде правилно отчетен. Всъщност, в дебата по време на първо четене на законопроекта за връщане на смесеното хибридното гласуване, внесен от БСП, беше именно за това. Колегите от БСП казваха, ние го правим за повече избор, за повече доверие. Да дадат шанс на избирателите и тези, които се страхуват от машините. Точно така. В сряда те направиха точно обратното. Взривиха всякакви възможности за постигане на консенсус и за подобряване на доверието в системата. Ние затова казваме, че този процес трябва да спре и да започне от начало. Вие им поставихте ултиматум да се откажат от законопроекта си, но доколкото разбираме, няма да се съобразят с него. Трите партии имат и мнозинство. Очаквате ли въобще, че ще има развитие по този случай? Тоест, не е ли загубена битка вече това за вас? Това позицията на Демократична България не е ултиматум. Това, което ние предложихме на всички парламентарни групи в парламента е да намерим институционален изход от тази скандална ситуация. Институционалният изход, той, така както е предвиден в правилника за организацията и дейността на Народното събрание, да се оттеглят законопроектите с решение на Народното събрание и процеса да започне отново с един спокоен дебат в рамките на временна комисия, която предлагаме. Тук искам да обърна много ясно следното внимание върху следното нещо. Дебата не е просто между това машина срещу хартиена бюлетина. Дебата е за това как ние да структурираме изборен процес, в който обществото да участва и към който обществото да има доверие. Нека да припомним кои бяха големите поводи за сблъсък в правна комисия през нощта на сряда срещу
четвъртък, това беше закриването на район Чужбина, закриването на Обществения съвет към Централната избирателна комисия, ограничаването на възможностите на доброволците в нашите съграждани в чужбина да участват в избирателните секции, затрудняване на процеса по откриване на секции в чужбина. Всичко това... казаха, че от тези неща може и да дадат стъпка назад. Моля ви, нека да не превръщаме ограничаването или участието на гражданите в процеса в разменна монета или повод за търговия. Всичко това показва направено на тъмно между първо и второ четене едно мнозинство, което казва спрямо българските граждани: вие ни пречите в участието на публичните процеси. Това е лошо за българското общество. Ние именно за това казваме, че диалога, дебата, законодателния процес е опорочен и трябва да започне от начало. Ако вносителите на този законопроект действително искат повече възможности за избор, повече възможности за повече доверие в обществото, трябва да се вслушат в това. Имат мнозинство да върнат хартиената бюлетина по начина, по който са си наумили да го направят. Нека да спазят всички разпоредби на правилника. Прекърши ли това решение възможностите за диалог за съставяне на правителство? Демократична България е с не от очевидните мандатоносители. Отговорността за сигурните мандатоносители, да кажем. Отговорността за формиране на правителство е на мандатоносителя на мнозинство. Нека в момента все още сме пред връчването на първия мандат. Очакваме да видим ГЕРБ какво ще направят. Демократична България няма да подкрепи правителство с техния мандат. След това очакваме, продължаваме промяната с втория мандат, с втория мандат да предложат формулата. Има много въпроси, по които обществото ни трябва да намери консенсус. Страшно много законодателна работа, която трябва да бъде свършена, и затова е необходим работещ парламент. И Демократична България ще направи всичко възможно, за да не се стигне до предсрочни избори. Разбира се, не на всяка цена, защото има принципи, с които не може да има компромис. Следващата седмица сте на консултации при държавния глава. Какво очаквате от срещата, при положение, че доста разделителни линии между вас и президента се очертаха през последните няколко месеца? На консултациите очаквам един спокоен разговор. Президентът в рамките на конституционната процедура. Това, което ние призоваваме, ако този законопроект, така както порочно беше заченат, съответно разгледан в парламента, мине на второ четене, президента да упражни своето конституционно правомощие. Ще поискате от него вето на консултациите, така да, ли? Точно така, да упражни своето правомощие. Ако президента даде третия мандат на БСП, бихте ли подкрепили правителство с тях? Въпросът за това как БСП си представя правителство с своя мандат, очакваме да видим, ако въобще се стигне и се връчи мандата на БСП. Демократична България ще разгледа в своите органи този въпрос, ще вземе решение и ще го оповестим. Питам ви и вас, бърка ли президента, като даде толкова много време на партиите? Президента в момента подхожда, според мен, съвсем рационално и обосновано с оглед ситуацията, в която се намираме. Защото България в трудна ситуация трябва да се търси повече съгласие, отколкото разделяне. И всъщност допреди няколко дни се видя, че в парламента се оформи, беше оформен процес на разглеждане, обсъждане на трудни теми. Да, по някои въпроси определени сили имат консенсус, по други въпроси други. Но трябва да се обсъжда спокойно и да се вземат решенията по прозрачен начин. Не знам защо БСП, ГЕРБ и ДПС взривиха този процес. Кажете ми, готвите се вече и за местните избори. Вчера господин Петков тук в студиото каза, че трябва максимално обединение на демократичните общности, особено за София, да излучите общ кандидат. Мислите ли вече за имена? Към настоящия момент ние така сме удовлетворени, че се
така оформя съгласие, че трябва да търсим общо решение за големите градове. Ние многократно от Демократична България сме изразявали становището, че първо трябва да се очертава образа, профила на това какъв кандидат ни е какъв необходим. Какъв трябва да е този процеса, кандидат? И след това конкретните имена трябва да бъдат обсъждани. Така че ние сме все още сме в процес. Какъв да е профил му? Защото господин Бонев от Спаси София не отхвърли възможността самия той да е вашият общ кандидат и каза, че бъдещият претендент трябва да е посветен на София. Той ли ще е вашия кандидат първо? Да както казах, все още не сме стигнали до имената. За София е нужен човек с визия, с управленски капацитет, с смелост, за да може София да стане един уреден, добро заживеене място, град обърнат към хората и град, който е способен да премине в бъдещето. Защото към настоящия момент това, което виждаме е, че ГЕРБ постави един хаотичен град, град, който не е отворен към хората и в миналото. От Демократична България или от Продължаваме промяната ще издигнат кандидата или ще търсите странична фигура? Това в момента са по-скоро тези въпроси по-скоро биха противопоставили политическите субекти един към друг. Нека това да не е, как да кажа, партийно съревнование, а да се съсредоточим върху това, кой ще бъде най-добрия кандидат за града ни. Да, това вълнува и избирателите. За това ви питам, за кои други градове обсъждате да се явите заедно? За София разбирам, че е ясно. Кои други градове? Към настоящия момент процесът е все още в началото си. Започнахме с София, така че поетапно, когато постигнем и други решения, ще ги съобщим. Пловдив, Варна, големите градове поне? Да, всеки един от големите градове в фокуса ни, но знам, че наближават местните избори, но ще призова гражданите за търпение, за да когато сме готови, веднага ще съобщим нашите решения. На финала сбъркахте ли, когато не се явихте и двете партии заедно на предсрочния парламентарен вод? Защото очевидно виждаме преосмислене в тази посока. Предложението на Демократична България за общото явяване беше много ясно. Отправено. Ние имахме търпение до последния възможен момент да изчакаме решението на колегите от Продължаваме промяната. Те взеха решение за отделно решаване. Въпросът е към тях. Благодаря ви много. Мой гост беше Надежда Йорданова, депутат от Демократична България и бивш правосъден министър. Сега Събуди се продължава с останалите теми.